Здравейте! В това видео ще разберете как да се навиете импулсен трансформатор. За тези, които не са наясно с импулсните трансформатори, те първо навлизат в електрониката. Какво е импулсен трансформатор? Импулсен трансформатор е трансформатор, който работи на висока честота, а не на мрежовите 50 Hz. Какви са предимствата при тези трансформатори? Предимствата са, че има много по-малки размери, по-ниско тегло, по-висока ефективност, по-малки загуби, по-лесно се получават различни изходни напрежения чрез промяна на вторичната намотка. Да започваме с навиването на трансформатора. Както виждате, за първична намотка имаме 2 броя жила по 0,65. С 2 броя жила е по-добре, за да няма загряване и така нататък. Имаме 21 намотки. И след навиване се изолира с хустафанова лента. Ако нямате хустафанова лента, може с изолирбан. И като волт за навивка имаме 7,56 волта. И започваме да навиваме, като оставяме 10-15 см свободен край за по-нататък. И сме бележили началото с хустафановата лента или с изолирбан, каквото имате. И за навивките жилото постоянно го държим изпънато, за да се получат навивките добре. И сега трябва да направим 21 навивки. Намотки вече са готови за първичната. 21 намотки. Ето така трябва да изглежда. От хубаво изпънат намотки. Сега да изолираме с хустафанова лента или изолирбан, каквото имате. При изолирането само внимавайте да не е толкова намачкано. Ето така трябва да изглежда. Сега да преминаваме към вторичната намотка. Ето, готова е вторичната. Сега пак изолираме и да преминаваме нататък. Готово. Изолирахме и вторичната. Сега казахме, че това е за двуполярно захранване. Значи трябва да направим средна точка. Това е първичната намотка, аз съм си отбелязал. Тя няма нищо общо. Трябва вторичната да намерим на едната бобина началото и края и на другата началото и края. Затова ще ни трябва мултицет на веригопроверител. Намираме. Ето, начало и край на първата и начало и край на втората. Значи трябва да направим, за да направим средна точка, трябва края на първата с началото на втората. Тоест, ето така. Трябва да ги засукваме. И направихме средна точка.